Да се завърнеш в бащината къща. Димчо Дебелянов. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Кад бреме хвърлил черната умода, що безутешни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш двора пред гостинен очакван радост плаха, да те посрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо, смирено влязъл в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, на празно спомнил майка и родина.